Начален съдийски сигнал на Никола Попов. Лудогорец срещу Локомотив Пловдив в един много любопитен сблъсък от втория кръг през новия сезон в ФБ Лига. Да си пожелаем приятни минути с програма. Отново Доминик Янков, 25-та минута на двобоя, втори корнер за Лудогорец. Топката е насочена към Пластун, след това Вердон стреля от много трудна позиция. Вкара един подобен гол през миналата кампания срещу Царско село Оливие Вердон. Да, от малко по-лесна позиция, защото тук трябваше да се стегне назад, да натисне, той се справи без сериозни колебания. Рик. Текпете е много пространство за Сесиньо, за да се прецели в своето центриране. Грешка на Илко Бирков, който изтърва топката. След това сигнал на Никола Попов срещу Илко Бирков. Но тук притеснителното за Локо Пловдив бе факта, че Сесиньо имаше страшно много време, за да нагласи топката и да я изпрати в коварната зона между защитата и вратаря. На фаулът срещу Бирков дойде след първоначалното изпускане на топката, така че Люпер, който разполага с много силен ляв крак, това ме навежда на мисълта, че може би изрядецът ще потърси директен обстрел. Да видим. Удар в ръцете на Бирков, който обаче показа доста сериозни колебания. Всичко това води до четвъртия ъгъл удар в полза. Точно в центъра на вратата, за щастие на Бирков, дойде този не чак толкова силен удар на гола, който може би добре помните. Прекрасният дрибъл на Висент Карагарен срещу куп футболисти на Орлетата. Сега много интересно нападение и отново отляво Василев за Буруков, който не успя да оцели топката по най-добрия начин. Великолепно и изненадващо очевидно включване на Александър Василев. Сесиньо закъсня да се прибере и да блокира центри. Макар и да останаха съмнения за нарушение срещу Илиев. Сега добро подаване в празното пространство за Рик Джонатан. Тръгва навътре Джонатан. Вади топката все пак към Тек Петей. Говорихме за това, което Тек Петей може да прави в подобни ситуации. В общия случай той залага на силни шутове. Тук обаче открива резултата с това прецизно изпълнение с левия крак. 50-та минута Лудогорец повежда с 1-0. Илко Бирков остана, меко казано, сюрпризиран от това, което Тек Петей предложи. Не оцели със сигурност по най-чистия, по най-добрия начин топката. Те трябва да почака, може би, с радостта, защото и Илиев, и останалите му съотборници имат претенции към Никола Попов. Може би лоша преценка, макар и да не съм склонен да го вярвам от човек с 400 мача в професионалния футбол, какъвто е Илко Пиргов. Но пък фактът, че Тек Петей не улучи топката по най-добрия начин, доведе с себе си изненада. И ето как Лудогорец открива резултата. Никола Попов е категоричен, сочи към центъра, нищо не е редно в хода на отнемането на топката. Късо изпълнение, Рик връща за Каули. Тек Петей очаква около дъгата на наказателното поле. Вместо това разиграване между Каули и Рик Джонатан. Точен удар по подобие на случката в 50-та минута, когато Тек Петей не стреля по най-чистия начин. И сега Каули не оцели топката възможно най-добре, но пък тя бе твърде близко до Илко Пиргов и тук проблеми за опитния вратар нямаше. Родник Сантана. Каракашев добре с едно докосване за Буруков. Има подкрепата на Ивайло Димитров, Илиев и Карагарен пред себе си Буруков. Ще изчака включването на Петрович. Говорихме през първата част, че Петрович не е толкова активен, колкото Василев. И все пак интересен пас към Димитров. Греда след намесата, може би на слуга, аз и Синьо чисти в центрация, може би за момент централните бранители. И пък просто Ивайло Димитров с прекрасното си движение изпревари Пластун. По-скоро пасът, мекото подаване на Милош Петрович, хвана неподготвена отбраната пред слуга. След това отказа се от диагонален пас този път Паскалев към Карагарен, макар и Карагарен да искаше топката. Сега още проблеми, които това нападение в зелено вещае за черно-белите. Двойно подаване между Сотирио и Каули. Ще може ли Каули да завършва? Да! 2-0 за Лудогорец след тази прекрасно изплетена комбинация между кипереца и бразилеца. Тук някъде нещата се отдалечават от обхвата на Локомотив Пловдив, след като бързите и съобразителни действия. Изчака правилно Сотирио да не е в положение на засада. След това противодействието от Милош Петрович бе малко по-меко, отколкото може би на Томаш би му се искало. Влезе зад гърба на Паскалев, който бе елиминиран съвсем логично след двойното подаване.
И резултатът за Лудогорец е на лице. 2 на 0 в полза на разградчани. Много, много хубава комбинация наистина между Сотирио и Каули. Две от резервите на Шемунджи. Това ни връща на темата с широчината в състава. И не просто Карагарен центрира отново и отново недостатъчно прецизно. И отново това означава контрадействие в зелено. Сотирио. Спас Делев с мощен спринт осигурява възможност на Сотирио за пас. Града на Спас Делев след това. Карагарен чисти в корнер. Още една прекрасно разгърната контратака, в който Делев направи в ляво. Сотирио в точния момент, без да оставя съотборника си в засада, го намери. На тази скорост е много трудно да...